Имам достатъчно информация, проучил съм ги нашите противници, момчета също са запознати с отбора на Рудар, така че няма проблеми в това естество. Може ли да се получи подценяване от страна на Литекс за тези първи две срещи? От страна на Литекс не. Ние подхождаме много отговорно, сериозно към всеки един наш противник. Така че... Знаем при какви резултати завършиха мачовете на националния отбор с Черногора и на младежки национален отбор. Който мисля, че отбора на Рудар е несериозен противник, значи греши. Изправяме срещу един противник, който има своите доста така силни страни. Имаме така възможност да играем срещу един отбор, който е от бившата сръбска школа, така че сериозен е противника. Мислите ли, че по-реалната цел за българските отбори би била класиране в групите на Лига Европа, отколкото в Шампионската лига? Ние ще се опитаме да видим докъде може да стигнем, но първо трябва да преодолеем първия ни противник, отбора на Рудар, но бъдещето показва. Трудно е да се прогнозира, но наистина футбола в Европа се изравнява. Така че както могат да станат положителни неща като изненади в българския футбол, така може и да тъпчеме на едно место. Гаранции няма. През второто по време в игра се появи новото попълнение Флорин Брато. Доста добре взаимодействие. Малко не му достигна да отбележи след пас на Ивелин Пепов, ако не се лъже. Как се адаптира той към отбора? Добре. Беше приет добре в колектива. Момчетата му подадоха ръка и така помагат с каквото може. Той се старае много. Виждате, че така е класен футболист, добри движения, добри отиграване по терена. Надявам се да бъде максимално полезен за Литекс.